Здравейте, скъпи приятели! Днес ще си приготвя праслов с яйца, но ще прибавя и люта чушка. Това не е задължително, ако желаете, с томатен сос. Слагам малко водичка, по принцип, и зехтин. Около 2 супени лъжички. Изсипваме празният лук, който съм нарязала предварително, и луката ни чист. Оставам ги да се задушат за около 2-3 минути, може и 5. Ето вече ми е омекнал празният лук, чушката, която съм сложила, и прибавям доматен сос. Също така сол на вкус и черен пипер и разбъркваме. След като се посвари доматчето, ще прибавя яйчицата и ще захлупя. Ето вече яйцата са ни готови. Ще поръса с настъргана моцарела. Изключвам котлона и ще оставя още малко, за да се разтопи кашкавала. Ето вече готовата ни манджичка. Хайде сега да опитаме. Приказно. Да ви е сладко.